Здравейте отново, добре дошли в това видео от поредицата ми за Excel, което е ексклюзивно за Patreon платформата, но нищо чудно в някой момент да се появи и в YouTube. Така или иначе, в предишното видео, първото от поредицата, си говорехме за основните понятия в Excel, какво е Excel и за какво може да ни бъде полезен. Не забравяйте, че тази поредица от клипове за Excel е насочена към много-много начинаещи хора, или такива, които отдавна не са използвали Excel. Ако имате по-напреднали знания и умения в Excel, изчакайте. Поредицата ще продължи с още доста клипове и със сигурност ще достигнем до теми, които ще бъдат по-предизвикателни за вас, по-полезни и надявам се неща, които дори вие не знаете. Но първите клипове ще са за много начинаещи хора. Днес във второто видео ще се фокусираме върху основни формули, които ще ви помогна да извлечете максимума от вашите данни в едно така по-нисичко ниво. Тук показвам един екран на Excel, където съм показал с какво ще се занимаваме днес. Много накратко, какво е формула в Excel? Това са уравнения, които извършват някакви операции, най-често изчисления с стойности в някои от клетките в таблиците. Електронните таблици в Excel. Може да правим аритметични операции, анализ на данни, проверка на твърдения, съждения и много други неща. Да си припомним отново, това тук отгоре е ивицата с инструменти, в която избираме какво точно искаме да направим и как да го направим. Освен това, основната единица за работа с Excel е клетката. Всяка клетка има свой адрес. Той се състои от буквичката на колоната и цифрата на реда, където се намира тази клетка, в случая тази сивата тук, е с адрес D5. А тази тук е с адрес какво? F7. Имаме колони, имаме редове. Това е основното нещо, което се използва, когато пишем формули в Excel. Няма да бавим повече времето, освен всъщност още малко. Ще ви покажа малко за форматирането, за да направим всичко да изглежда една идея малко по-красиво. Искам тези неща тук да бъдат като една истинска таблица. Затова горе в лентата с инструменти отивам на Home, първото тапче. И тук All Borders избирам какви рамки искам да направя около своите клетки. Мога да има само отдолу, отгоре, отляво, отдясно, да няма рамки, да имам рамки навсякъде или да имам рамки само отвън и така нататък. Мога да избера различен цвят на тази рамка, мога да избера стил, включително дебелина на рамката и така нататък. Аз искам да имам рамки около всичките клетки, които са тук, включително и тук. Следващото нещо, което можем да направим, отново отгоре от ивицата лентата с инструменти, избираме последното тапче, View, и от тук изключвам Grid Lines, ето тази отметка. Виждате какво се случва отдолу в работното ми поле и изчезват тези сиви линии, които очертават редовете и колоните. Те са направени там за удобство, но понякога малко пречат. В случая ги изключвам. Връщам се отново на Home, за да видим какво друго имаме тук. Ако избера тези 4 клетки с натискане и натискане на левия бутон на мишката и влачене надолу, селектиране, мога да променя техният фонов цвят. Тук отгоре в лентата отново опция Fill Color. Мога да ги направя сини. Ако отида на долните, по същия начин мога да ги направя жълти, а тази колона, всъщност клетка тук, мога да направя кафеникава. Мога, разбира се, да регулирам размера на всяка една колона, ширината й и височината на всеки един ред. Натискам на малката чертичка линия между редовете и колоните и с задържане на левия бутон на мишката мога да влача наляво надясно или нагоре и надолу, преди да пусна и да получа резултата, който искам. Ако, например, имам по някаква причина редове с различни размери и не искам един по един да ги настройвам, мога да избера целите редове, ето по този начин, натискам, задържам, влача надолу и ги избирам, и двукратно натискане, между които и да е два от избраните редове тук отляво между числата, цифрите им. Цъкам два пъти и автоматично те се уразмеряват така, че да бъдем най-удобно. И последно нещо, и вече обещавам, започваме с формулите. Ако имам някой по-висок, по-висок ред и искам той да изглежда по-добре, избирам реда и тук отгоре в Home мога да избера ето тази опция, която е Align to Middle, т.е. тя да постави стойностите в центъра на това поле
по този начин. А отдолу, тези три бутона, които със сигурност са ви познати дори и от други софтуери, дори да не е от Excel, мога да избера дали подравняването да бъде отляво, в центъра или в дясно. И с комбинация от тези бутони тук, мога да позиционирам текста си в всяко едно място, което съм си избрал. Когато съм готов и доволен, отново цъкам два пъти тук между двата реда и те се размеряват така, както е автоматично и най-красиво спрямо дължината. Същото нещо може да стане и с колоните. Ако имам ето тук, например, средно аритметично е дълго, а колоната ми е късичка, вместо ръчно да я напасвам, просто цъкам два пъти между B и C и размера на колоната става така, че да може да покрие дължината на всяка една от клетките в съответната колона. Тук спирам с форматирането, то е безкрайно, но така или иначе ще се занимаваме малко по-детайлно с него, малко по-късно. Минаваме на формулите, защото това съм ви обещал. Ще увелича малко ето така, за да виждате по-добре, защото все пак фокусът тук са формулите. Казах ви в предишното видео как пишем в всяка една клетка в Excel. Или натискам върху нея и директно започвам да пиша. Или натискам върху нея и пиша тук горе в тази лента за изписване на формула в лентата с инструменти. Ще започна с първия начин. Идвам тук и започвам да пиша една формула за събиране. Мога да използвам това поле, за да напиша своята формула. Всяка една формула в Excel започва със знакът равно. Така показваме, че пишем формула, а не число или някакъв текст. И за да направя събиране, мога просто да напиша двете стойности. Например, равно на 2 плюс 5, натискам Enter, стойността е 7, о каква изненада. Ако обаче тук напиша някакви други такива примерни стойности, с Ctrl и C копирам избрани стойности, с Ctrl и V ги пействам. И сега, ако искам да събера стойностите, подравняваме така да е малко по-красиво, ако искам да събера стойностите от тези двете клетки тук в дясно, отново изписвам равно. И сега вече изписвам формула, затова Excel знае да ми позволи да избера клетка, основните единици в моя работен файл. Избирам тази клетка и излиза нейният адрес E9. Какво искам да направя с нея? Да я събера, въвеждам плюс, с F9. Натискам Enter, за да потвърдя формулата си и това е сборът на двете числа. Ако искам да направя изваждане, мога да направя същото нещо. E10 минус F10, Enter, това е разликата. Ако копирам първата формула отгоре с Ctrl и C и я поставя тук отдолу с Ctrl и V, виждам каква е формулата ето тук горе. E11 плюс F11. Но тук обаче ми трябва умножение. Мога да я редактирам вместо да я пиша наново. Изтривам плюса с просто backspace, бутона за изтриване назад. И умножението в Excel е звездичката. Слагам звездичка E11, звездичка F11, Enter. Това е резултатът от умножението. Ако искам да направя деление, въвеждам формула. Тази клетка, делението е тази наклонена черта надясно. Избирам на какво деля, Enter и това е резултатът. Ако искам тук да вмъкна нов ред, избирам реда над който искам да вмъкна, цъкайки на неговото число или цифра отляво, десен бутон Insert. Сега вече имам един нов ред, където мога да напиша нещо по къдещото. Нещо по-сложно. И тук мога да направя, например, тази клетка плюс тази клетка. Тези двете неща ги слагаме в скоби. Скобите са както в математиката, делено на 3. И с цялото това нещо, ако искам да го кача на степен, на втора степен, например, използвам ето този знак, мъничката стрелкичка като покривче на къща, която сочи нагоре, и избирам степен. Хайде да кажем на четвърта степен. Това е, първо ще изпълним действията в скобите, след това в другите скоби и след това ще качим целият този резултат на четвърта степен, Enter. И това е малко така по-сложен резултат, който е дълго число и Excel малко се затруднява да го покаже. Но като форматираме като номер, това
е резултатът. Видяхте вече тук отгоре, мога да избера дали съм въвел дата, време, процент, валута, номер или текст. Така показвам на Excel, ако не може той сам да се ориентира какво точно съм въвел, аз му помагам. И сега, виждате пък с тези два бутона тук горе, мога да определя колко цифри след десетичната запетая да бъдат показани. В случай не ми трябва нито една, защото те всичките са нули. Отиваме сега надолу. Сума. Да, направихме събиране. И сега може да кажете, че сумата на, например, на тези три клетки, 4, хайде, можем да си я изпишем ето така, избирайки ги една по една. Да, обаче ако имаме 500 клетки, ще е трудно да ги изберем една по една. И сега ще ви покажа, всъщност ще напиша малко по-големи числа, ще ги форматираме тях като табличка, да е малко по-прегледно, ето така. И сега, имаме тези 4 числа. Първият вариант да намеря сумата им е да ги избера едно по едно, както вече направихме това, плюс това, плюс това, плюс това и това е резултата, 2161. Тук обаче имаме една формула, която ще ни помогне и това е формулата SUM, от английски сума. Пиша равно, пиша SUM и отварям скоба. Показвам, че ще използвам тази предварително създадена формула в Excel и тук самият той ми показва как работи тази формула, ако кликна върху нея. Показвам и какво би очаквала тя и какво трябва да получа като резултат. Аз искам сумата от тези 4 числа, затова ги избирам и 4-те звлачения на мишката и затварям скобата. Това, което се показва тук е, че клетките от B22 до E22 ще бъдат включени в моята сметка. И натискам Enter. Резултатът е същия, 2161. Сега искам да направя нещо, което да ми покаже средноаритметичната стойност между няколко числа или цифри. Да кажем, ще отида сега малко по-надолу и да си направя една фалшива табличка тук. Нещо. Езиците не са много навити да се смеят. Български език, математика, география, история. Да кажем, че това са 4 предмета в училище. Ще си ги направя тях като таблица. И тук искам да имам някаква оценка. Сега, нещо друго любопитно, което може да използваме за целите на това упражнение, е формулата RAND BETWEEN. Тя идва също от английски RANDOM BETWEEN и ще ни даде случайна стойност между две зададени минимална и максимална стойности. Така ще получим някаква оценка, която ще изглежда реалистично. Пиша RAND BETWEEN, отварям скоба, и най-низката ми стойност ще бъде тройка, да кажем искаме положителна оценка, точка и запетая. Тук внимавайте, защото във вашата версия на Excel може да бъде запетая между стойностите, при мен е точка и запетая и 6. Всъщност, ако искам да съм малко по-прецизен, мога да сложа между 3.00 и 6. Enter. Добре. Всъщност, тук трябва да имаме запетая. Така. Това са моите произволни оценки и мога да ги направя така, че да се виждат и цифри след тях. В случая те са кръгли, но ако направим тук, не съм сигурен дали с точка или с запетая трябваше да ги изпиша. Все тая. Добре, имаме 4 оценки. Сега, понеже те ще се променят всеки път, когато аз направя нещо някъде, променя някаква стойност някъде, трябва да ги копираме и да ги поставим обратно като стойност. Ctrl и C, за да ги копираме. Десен бутон Paste Special Values, за да поставим само стойностите. Сега каквото и да правя някъде на друго място, моите рандъм оценки тук няма да се променят. Искам да видя средноаритметичната си оценка. Равно Average, което означава отново на английски средноаритметично. Можете отново да цъкнете на формулата, за да видите как какво очаква тя като зададени параметри, как работи, но аз ще си избера тези 4 оценки, затварям скобата, цъкам Enter, средният ми успех е 4.25, добър. Ами не е кой знае колко добър, но това се получи от случайните оценки. Следващото нещо е
Тук всъщност това ще го коригирам на отлична оценка. И следващото нещо са две формули, които ще ми помогнат да извлека минималната и максималната стойности от един набор данни. В случая от набора ми с оценки. Как работи това? Супер елементарно. Слагам равенство. Пиша min, което идва от минимум. О, каква е изненада. Избирам в кои стойности ще търсим и затварям скобата си. И тук ми показва най-ниската стойност, в случая най-ниската оценка, от моите оценки до момента. Ако искам да намеря най-високата оценка, по същия начин равно макс избирам интервала. Най-високата ми оценка е 6.00. Сега, следващото нещо, ще отцветя тази клетка тук в жълто, ето такова ярко, ще си направя с рамки и тук ще направим текста да бъде бял, ето по този начин, за да се вижда на кафявия фон. Тук ще пишем формула if. Формулата if, всъщност if на английски означава ако, и се използва за проверка на някакво съждение, дали е вярно или не, и в зависимост от отговора, положителен или отрицателен, се случва едно или второ нещо като изход от тази формула. Как се използва тя? Пишем равно, пишем if, само това е if, и отварям скобата. Виждам отдолу, че на първо място трябва да напиша какво проверяваме. Ако, какво ако? В случая ще видим стойността на тази жълтата клетка, така че я кликвам D20, пиша е равно на yes, в кавички, защото това е текст, затварям кавичките, слагам запетая. Всъщност, извинявам се, точка и запетая. Какво направихме до тук? Ако стойността на клетка D20 е yes, с главни букви, ще продължим нататък с тази формула сега. Стойност, ако това съждение е вярно, value if true. Тоест, ако клетката, жълтата, в нея пише yes, какво искаме да се случи с кафявата клетка, в която пишем самата формула? Тя, нейната стойност, нейното бъдеще се влияе от стойността на жълтата клетка. Така че сега, какво трябва да напишем тук? Ако жълтата клетка е със стойност yes, в кафявата ще напишем да. Отново точка и запетая, value if false, т.е. ако проверката от първото съждение е отрицателна, стойността на жълтата клетка не е yes, ще напишем не. Затварям си скобата. Виждате, ако искам резултатите да бъдат текст, ги пишем в кавички. Цъкам тук Enter. В момента тук пише не, защото тази клетка не съдържа yes. Ако напиша тази клетка no, тук ще остане не. Ако напиша yes обаче, и го напиша на латиница, добре де. Отново имам някакъв проблем с смяната. Да. Yes става да. Ако напиша no, отново става не. Ако искаме стойностите тук да бъдат числа, или поне едната да бъде число, например, ако там пише yes, тук ще напишем 5 като число. Ако там не пише yes, тук ще напишем не. Тук пише no, съответно пише не. Ако напише yes, тук вече пише 5. Виждате, ако искате отговорът, резултата да бъде текст, го слагате в кавички. Ако искате да бъде число или някаква калкулация, го слагате без кавички. Още нещо. Ако искам стойността тук да не бъде 5, а да бъде това плюс това, т.е. жълтата клетка ако е yes, в кафявата ще се избере, ще се покаже всъщност сборът на D22 и E22, червената или лавата. Виждате между другото, че те са леко оцветени и цветът на тяхната рамка става като цветът на техния адрес тук във формулата. Тоест виждам D22, че е червено и веднага виждам коя е червената клетка, която е включена тук. Натискам Enter. Ако тук пише Yes, ще съберем тези две клетки и техните стойности мога да ги променям. Те ще се променят и тук, защото тук взимаме сбора на тези клетки. И сега, още едно нещо искам да ви покажа, което е Conditional Formatting или форматирането свързано с стойността на дадената клетка. Какво имам предвид? Искам оценките под, да кажем, 5 да бъдат в червени кутийки тук, а 5 и нагоре да бъдат в зелени. Избирам кои кутийки ще форматираме, 4-те,
Отивам на поленцето Data, тук горе. Маха се от поленцето Data, отивам на Home, където всъщност е това, което търся. Търсим Conditional Formatting, виждате го ето тук. Цъкам Conditional Formatting и отивам на Highlight Cell Rules. Това е най-елементарното приложение на условното форматиране. И тук избирам Greater Than. И сега, клетки, които съдържат стойност greater than or equal, защото искам да включа и петицата, 5. И тук избирам какво искам да се случи с тях. Искам да бъдат, ето такива, зелени. И натискам ОК. Всички, които са, всъщност, я да видим какво направихме тук. А да, по-малки или равно на 5 стават зелени. Не искам да станат зелени тези, искам да станат червени. Окей. Окей. И сега по-малко или равно на 5 са червени. Отново маркирам всичко. Отивам на Conditional Formatting. Първото нещо Greater Than. И сега вече тук си избирам. Ако стойността е по-голяма или равна на 5. Всъщност петицата сме включили в червеното. Ако стойността е по-голяма от 5. Искаме клетката да стане зелена. Окей. Имаме само една шестица тук. Сега, ако тук си напише шестица и тук си напише 5,50, виждате, че форматирането на клетките много бързо следва това, което аз съм променил в тяхната стойност. Мисля, че това е всичко, което планирах за втората част от това видео. Някои от основните формули в Excel. Следващото ще разгледаме малко по-сложни функции, техники за анализ на данни и сравнение на данни. Ако имате въпроси или искате да видите някакви определени функции, пишете ги в коментар и не забравяйте да последвате тук акаунтът ми и да го споделите със своите приятели. Благодаря ви, че гледахте това видео в Patreon, може би и в YouTube. И до скоро! Не забравяйте всички тези неща, които разгледахме тук. Формулата за събиране, изваждане, умножение, делене. Формулата за сума, за средно аритметично, за намиране на минимум и максимум сред масиви от данни, формулата IF, която може да бъде супер сложна и дълга, ако се налага, и някои други тънкости, като условното форматиране, които ви показах, и формулата RunBetween за случайна стойност между минимум и максимум. Чао!